Както ви споделихме в предишното видео, дюните по Черноморското крайбрежие се делят на зараждащи се, подвижни или бели дюни, неподвижни дюни с тревна растителност или сиви дюни, облесени дюни. Важно е да съхраним всички тях, заедно с пониженията между дюните. И стъпки за това са направени. Една част от дюните са защитени чрез Закона за защитените територии. Той ги определя като природни забележителности, а на такива места са забранени всякакви дейности, които могат да нарушат тяхното естествено състояние или да намалят естетическата им стойност. Закона за биологичното разнообразие осигурява на дюните защита като основни елементи на ландшафта, както и като важни за опазване природни местообитания – хабитати. Това е задължение на държавата ни съгласно Директивата за хабитатите, основополагащ природозащитен документ на Европейския съюз. Ето защо всички дюни трябва да бъдат включени в защитените зони в рамките на Европейската екологична мрежа Натура 2000. Закона за устройството на Черноморското крайбрежие пък забранява строителството и поставянето на преместваеми обекти, но за съжаление само върху 3 вида дюни – бели, сиви и облесени. Въпреки ясното разбиране, че дюните са важни за природата и хората, въпреки сериозния научен интерес към тях, въпреки закрилата на законите, дюните продължават да намаляват. Причината са частни интереси. Превръщането им в курорти, ресторанти, използването им за забавления, разораването им от АТВ-та или като ресурс, изгребване на пясък и мидени черупки е било дългогодишна практика по Черноморието. В резултат, днес имаме не повече от 20 квадратни километра дюни. Какво можем да направим? Ще ви разкажем в следващото видео.